За вода да ядеш. Колко би? 154 км е това. Колко километри има нагоре? 2 км бе! И оттам нататък я пусти. То тук вече изравнява. Те оттам отдолу се изравнява. През 99-та година. Значи, надолу, не? Браво! Да. Е, за. Дотик се. Това надолу трябва... Това е ралето. Сега почва... Слушай ми колкото почва ралето. Сега ще ли какво? Надолу трябва да спръгваме, ама ще ми много хули. Пусвам движението. Не знам, трябва да им кой спърква.